Винков. Сега атака от дясно. Винков е изнесен на фланга. Опита да върне към границата на наказателното поле. Първоначално не се получи, след това първата по-сериозна опасност и първия момент на напрежение в двобоя пък маркираме пред вратата. Опасност, при която Стефан Митев се откъсваше сам срещу Иван Гошев. А това е червен картон и в 13-та минута Янтра остава с човек по-малко. Петър Казаков е човека, който получава директен червен картон. Да се възползва максимално добре. Страхотни действия в тази ситуация трябва да отбрежим от Стефан Митев, който следеше ситуацията през цялото време и достатъчно бързо набра скорост. За много интересно, ако беше успял да изведе Стефан Митев. Подаването е блокирано, а топката вече е в краката на Ерик Почански, който е нагласен на по-удобния си десен и центрира. Мирослав Пушкаров. Чест са моментите, в които централният бранител се озовава на позиция достатъчно близко до наказателно поле, за да може да центрира. Това беше един от тях. Тук беше блокиран този му опит, а пък вие виждате каква е обстановката на трибуните в добри предни позиции. Тони Иванов, комбинация между него и Димитър Видев. Пада Димитър Видев в наказателно поле. Да се озове в наказателното поле. Получи подаване от Тони Иванов. Всичко това обаче след изпълнението на Християн Кожухаров. Изстрел на Християн. Янтра стига до едно попадение, аванс.